Данъчни облекчения за работещите родители. Отстъпките са проект на Финансовото и Социалното министерство. Целта е да бъдат поощрени хората, които се трудят и гледат децата си. Какви облекчения се предвиждат? Сега ще разберем от Марина Цекова. Слушаме те. Здравейте! Мярката идва като отговор на честите обвинения към държавата, че подкрепя само хора, които издържат семействата си на гърба на държавата. И всъщност нито искат, нито търсят възможност да работят. Идеята, поне за сега, е държавата да вземе с 35 лева по-малко от данъка на работещия родител. Толкова сега знаете са детските за месец. Така, 35 лева по 12 месеца родителите могат да очакват данъчна отстъпка от около 420 лева годишно, но това е минимум. Намерението на управляващите е поне за сега облекченията да обхващат всички родители, а не само най-бедните. В тази градина децата имат нещо общо. Родителите им работят. За страховчике. Седови. Седови. О, добра. Седоводител. Лекува хора. И родителите им си приличат. Никога не са получавали помощ от държавата за децата си. Считам, че се стимулират хората, които или работят в сивата икономика до някъде и декларират доходи различни от това, което получават, или тези, които не работят. Кой знае колко, не сметам, че са ни помогнали. Почти 50%, да не кажа и повече, работещи родители не получават детски. В числа това изглежда така. От общо 1 200 000 деца детски взимат 850 000. Тоест, ощетени са около 350 000 деца. За тях са и промените. За мен е важно да насърчаваме родителите, които работят и си гледат децата. На мен ми се ще да бъде за всички, в момента не всички получават. Целта е отстъпката от данъците да е по-голяма от детските. Ще зависи и от броят на децата. Според експерти, мярката е добра, но изразиха опасение, че социалната политика у нас се прави на парче. Трябва да започне да се мисли цялостно, с много конкретни и ясни цели, какво искаме и какво залагаме пред българското семейство. Новата идея одобриха и родителите. Каквито и да било мерки, това са едни малки бели лястовички в и без това сложната социална обстановка в страната. Би било облекчение, да. А дори и да не стане. Ангажимент на всеки родител е, когато реши да има едно, две или три деца, да планира и как ще издържи децата си. И ако все пак политиците решат да не подпомогнат родителите... Искам да кажа да са силни, здрави и много късмет. Очаква се промените да влязат в сила най-рано през следващата година. Довиждане! Довиждане! Довиждане!